приятели, продължаваме с малко закъснение по моя вина, докато се настроим на новогодишния ритъм с колегата Гришев и затова вместо сряда петък. Но пък петък е ден на майстора и затова днешния контракоментар ще бъде майсторски. Манове, ти си. Дай Боже да е майсторски, а да не е да се получи както винаги. Да. Здрасти, Асене, здравейте, Асеневи зрители, слушатели и консуматори на контракоментара. Пак съм Манол Гришев. Този път наистина е петък, злата вечер е толкова зла, че днес е в петък, 25 януари. Искам да се възползвам от гостоприемството на Асен, за да ви занимая с три неприятни теми. Едната неприятна тема се нарича Ивайло Московски. Преди малко, като си говорих с Асен, за малко ще ви кажа Маяковски. Ивайло Московски е изключително противна фигура. И Максим Горки да кажеш, няма да спадеш. Да, а и на мен ще ми е доста горко да го кажа. Та, Московски, българската версия на Маяковски, е много противна фигура в българската обществена среда. Степ. Този човек беше някога министър на транспорта. Той почти стана причина за гибелта на Николай Колев Босия, но слава богу се разкара, подаде си оставката и заради това Николай Колев Босия все още е жив. По-неприятната страна на този факт е, че Московски не си подаде оставката, защото трябваше, а то наистина трябваше, а си я подаде, защото загинаха 20 други невинни хора в страхотна катастрофа в Своге. Това беше прекият повод този негоден министър да се разкара от поста, който вземаше. Между другото, ден-два по-късно го трудоустроиха много приятно в една тъй наречена Черноморска банка. Не знам, що за руска ханза е това, обаче във всеки случай да спреш да си министър, за да те назначат веднага на работа в банка, е доста така лукративно, приятничко и удобно и тлъсно местенце. Не е постно дробче. И то след като си си подал оставката заради гибелта на толкова много хора. Кошмарна фигура, сами виждате. Защо ви занимавам с тази стара, макар и мрачна история? Защото Московски съвсем наскоро беше оправдан по едно обвинение. Всъщност това го прочетах в броя на вестник Сега от 21 януари. За да сме коректни, не беше ли разследване, по което прокуратурата стига до заключението, че няма, че той не е виновен, в смисъл? Да, особено забавена е, особено забавна и забавена, в интелектуален смисъл забавена, е причината прокуратурата да го оправдае. Тук темата става още по-мрачна, дори от гибелта на 20-те души при Своге. Много време преди тези събития, Ивайло Московски, за съжаление, със сигурност и не по свое желание, без да желая това, стана причина за гибелта на непълнолетния си, извинявам се, направо на малолетния си син. Детето загина в един инцидент, който никой не е желал. Тогава обаче стана ясно, що за човек е Московски. Той по никакъв начин не демонстрира, че преживява загубата си. Той остана на министерски пост, което може би можеше да се приеме за някаква форма на кураж тогава, за някаква форма на трудолюбие и на превъзмогване на огромната лична загуба. Само дето по-късно в историята с Николай Колев Босия си пролича, що за тъпегюзлък, що за пълна липса на човешка чувствителност проявява този човек. Московски чудовище. И Московски беше оправдан. След много дълго разследване на това, защо той е станал причина за гибелта на детето си. И беше оправдан не защото примерно е действал не по своя воля, което би било едно по-нормално оправдание, а беше оправдан, защото, видите ли, не е бил длъжен да знае правилата за експлоатация на моторната шина, с която е извършил инцидента. Все едно, аз да яхме един джип, да прегазя някого, може и да е дете, може и да е мое, може и да е чуждо, и да се окажа невинен не защото съм преживял нещо ужасяващо или съм извършил нещо не по своя воля, а защото не съм бил длъжен да имам, например, шофьорска книжка. Разбира се, уважаеми зрители и слушатели, това може да стане само ако сте министър на гербаджиите. Не, може би и ако сте министър от ДПС, може би и ако сте министър от БСП, въобще ако сте български министър, вие ставате абсолютно ненаказуем. Спомнете си историята с Максим Стависки. Тъй като беше спортна звезда, този човек също беше оправдан за едно чудовищно престъпление, макар и разбира се извършено неволно. По принцип, правото, без да съм юрист, има една максима. Незнанието никого не извинява. В България се оказва, че незнанието извинява специално министрите и спортните звезди. Или бившите министри, по-настояща медри банкери,
и спортните звезди. И някои депутати. Да, най-вероятно и някои депутати, точно така. Така че това е една чудовищна случка, която свидетелства, че ако пострадалия човешки живот, унищожения човешки живот, беше на някой случайен гражданин, министърът пак щеше да бъде оправдан. Можеше да сте вие, можеше да съм аз, можеше да е Асен. Тази безнаказаност, този вопиющ цинизъм на нашите власти, това прикриване на нашия човек и едновременно с това пълнят наистина тъпегюзлък на самия, този московски, са не просто възмутителни, те са крайно смущаващи, те са шокиращи, те са смайващи. Това нещо би трябвало да доведе до огромно презрение към властите, но не е презрение, което да е пасивно и да се задоволи с затваряне вкъщи, а до активна, наистина, вече хипернелоялност. Не мога да изразя действително омразата, която изпитвам към този тип управление на българската страна. Защото това е форма на крайен цинизъм, който вече вземе човешки животи, включително в най-близкия кръг на тези овластени типове. Мъртвия е мъртъв, той няма значение. Живия обаче ние сме длъжни да го опазим, защото е наш човек. Това беше моята първа тема за днес и тя наистина е, за мен е крайно гадна и не, как да го кажа, отвратително е да се говори по тая тема, но тя е важна. И наистина, глупаците, които си въобразяват, че могат да ме изкарат злорад по този повод, могат да си вземат аргументчетата и да си ги навратят там, откъдето слънце не грее. Защото не съм аз злорадия. Бойко е злорадия в случая, защото оправдава чрез своята собствена частна прокуратура, оправдава един фактически убиец. Цацаров е злорадия, защото служи в това. Прокурора, който е подписал тези антиюридически мисли, също е злорадия. И самия Московски, разбира се, който е... Не знам какво му е на него и не искам да знам, но той във всеки случай се държи като наистина изключително нагъл негодник. Както и да е, приключим с тази тема. Втората тема е много по-забавна. Пак е свързана с нашите презрени и негодни власти, които трябва да изметем при всяка възможност. Но е свързана с техния пленум. Тъй като ГЕРБ, т.е. така се каже дясно-либералното крило на БКП, проевропейското крило на ДС, имаше нещо като национална партийна среща. Така да е, то си беше пленум. Оттам разбрахме следното. Проблеми в България няма. Графа е ремонтиран успешно, София е един великолепно развиващ се град, знаем какво беше, пък сега колко е готин. Цялата страна е абсолютно възхитителна. Тук там може да има някаква малка грешчица, но единствените хора, които са виновни за нещо в България, това са пиарите и спичрайтерите на Бойко и компания, защото те не успяват да комуникират с благодарното население, колко още по-благодарно следва да бъде то. Значи, Цветанов ни го припомня. В отговор на журналистически въпроси той казва, ГЕРБ дадоха на софиянци метрото. Да. В смисъл, ние трябва да сме до гроб благодарни на Борисов. ГЕРБ до гроб, мен ми звучи доста близко до истина. За съжаление, до нашия, не до техния. Ние трябва да сме благодарни. Да. За това, че са ни дали метро, което прочее се строи в София от 1978 година. Много от Хана Спарухово преди време. Някои от хората, които гледат в момента, да са били родени. Да. ГЕРБ ни даде метро, но за сметка на това пък демокрацията ни отне много. И затова ГЕРБ трябва да ни управлява и вече да няма избори най-хубаво. И общо взето всичко е прекрасно в най-великолепни от всички възможни светове. Значи Кандид, ако слуша релациите от партийния пленум на гербаджиите, дори и той би се смутил. Тия хора са толкова самозабравили, са толкова доволни, толкова спокойни, толкова са на кеф, толкова лидери им ги ругая, те му ръкопляскат, че просто ще е смешно да се гледа, ако това не ставаше с наши пари и на наш гръб. Иначе, ако това беше някоя държава, някоя да речем там Северна Македония или нещо второ, добре. Обаче то става в България. И е така, смешното е наистина е на наш гръб. Пак ще повторя, че когато говоря за презрение към властите, имам предвид крайно активна форма на презрение, а не вашата, скъпи мои приятели, съмишленици и зрители на Асен. Айде още една тема. Спасихме Пирин. Миналия път съвсем бего засегнахме тази тема, защото тогава аз се бях пропуснал в медиен аспект. Той ми я припомни и аз накратко се зарадвах. Да, хубаво, да речем, че Пирин може и да е поспасен. Спасихме ли Пирин обаче в първо лице множествено число? Това е слоган на зелените. Преди беше спасихме Иракли. Между другото, в момента на Иракли се копа, ама яко. На Смокиня се копа яко.
на ръпя се докопва Яко. Пирин, ако е спасен, е спасен ден до план. Утре ще трябва да се копа някъде другаде и Пирин известно време ще е спасен. Точно както в момента са и ръквисмикиня и ръпя. А други ден, когато ще трябва да се копан отново на Пирин, ще бъде спасено някое друго място. Например, вече разкопаната ръпя. Това е стила. Това е начина на менажиране на зеленото недоволство в България. Спасихме Хикс, дайте да унищожим Y и Z. И зелените, тия мили бълъци, говоря за обикновените хора сред тях, си въобразяват, че наистина са спасили нещо. А забравят милите, забравят те, скъпи мои приятели, забравят те, че по време на протестите за Пирин, Боби Сандов и компания ви отклоняваха както си искат от маршрута на обикновения протест, случайно да не ви види някой гостуващ еврокомисар, примерно, или друг еврочиновник в София. Мотаха ви около НДК вместо по Цариградско шосе. Забраняваха на разни хора да говорят по този момент. Аз си спомням, когато Анди Ковачев Милия дойде при мен и ми каза: Маноле, може ли днеска да не говориш, че много плашиш рибата? И мен ми стана много смешно тогава. Мисля, че го нарекох с някои обидни думи, които няма да си върна. Боби Сандов и компания са страшни предатели на зелената кауза. Или са големи глупаци. Дано да са по-скоро това, а не да са предатели, макар че крайният ефект е все същия. Пирин е само временно спасен и заслугата не е на нито едно организирано движение в България. Заслугата е на самият Цеко Минев. Не за друго, а просто защото се е съгласил временно да спре да копа. Временно да спре да сече, докато негови другарчета секат и копат другаде. И сега ще има много спасихме Пирин. И Бойко ще е много доволен. И Нено Димов няма да си подаде оставка. Така че не празнувайте, скъпи мои приятели. Оглеждайте се добре и ако ще сте зелени, например, бъдете малко по-активни. Не се оставяйте да ви лъжат собствените ви псевдолидери. Знам, те сега ще разбеснеят, че кажат приятелски огън. Семи е тая. Не е важно какво смятаме за целесъобразно, важно е какво е истина. Истина е, че в България нищо не се случва както трябва. Ивайло Московски си го оправдаха, раздадоха си поздрави на партийния пленум на ГЕРБ, тире БКП. И най-сетне не спасихме никакъв Пирин. Оставихме Иракли да загине. Дето преди Ушким също го бяхме спасили. Това са моите темички за днес. Иначе имам и по-приятни теми, имам и по-неприятни. Заповядайте на литературни четения, когато ги имам, но да не си правя в момента само реклама. Благодаря ти, Асен. Знаеш ли какво си мисля? Слушам. Откакто излезе това решение на Върховния административен съд, 5-членен състав, аз си мисля върху следната логическа конструкция. Да чуем, Асен. Няма да влеза в твой критичен тон, не че не споделям част от нещата, които казваш, но вероятно те, нали, които ги спомена хората, и Ендрю, и Боби, ако поискат да коментират при мен, да си с удоволствие ще им дам право на отговор. В никакъв случай няма да ги игнорирам. Не ми е това въпроса изобщо. Okay. Нито съм бил свидетел, нито друга тема. Не искам да се извинявам, нито да се опитам от теб да то извинявам. Okay. Въпросът ми е следния. Тази конструкция. Протестите спасяват Хикс, губят Игрек. По-скоро не. Подминават протестите, да, това аз го разбирам. И в голяма степен съм съгласен съм, че се хвърлят димки. Нали. Едното е димка, такава, нали, като бойни действия. Нали. Пускаш димка, за да не те види врага как се придвижваш, нали, по бойното поле. Въпросът ми е друг. Да, въпросът ми е друг. Протестите трябва ли да бъдат обявени за инструмент за въздействие на съдебната власт? Какво имам предвид? Хора, които се обявяват за защита, защита на независимостта на съдебната система. Хора, които декларират, че трябва да има съдебна реформа, за да се освободи съдебната система от своята зависимост. Например, да. Не е ли малко противоречиво логически да разчитат на уличен натиск за справедливостта на едно съдебно решение? Защото това опорочава, според мен, идеята за справедливо, независимо правосъдие и за решение по убеждение и по съвест на съдиите. Как ще коментираш това? Нямам проблем да кажа, че за мен протестите са абсолютно легитимни, когато са успешни. И все пак съдебната система би трябвало да е независима от настроенията на тълпата на улицата. По принцип, да. Защото тълпата е склонна понякога да линчува. Когато тълпата е тълпа, т.е. когато тя е глупава и когато тя не действа въз основа на принципи, а действа въз основа на едни манипулируеми емоционални отношения, ти си напълно прав. Ако обаче, и аз много искам някакси
да спомогна за възстановяването на този тип култура в България. Ако обаче тълпата не е тълпа, ако тълпата е народ, ако тълпата е суверен, ако тълпата действа въз основа на своя интерес и на принципи, тогава натиска би бил тотално легитимен, защото той ще защитава тези решения, които съдиите биха взели, ако действат действително по съвест. И тогава на съдията ще му е все тая какво решение взима и дали то съвпада случайно с решението на викащите под прозореца му, защото и той ще защитава същия принцип, който и тази тълпа, която вече не е тълпа, също защитава. Чудесно съвпадение между мнението на експерта, който е независим, и мнението на нацията, което е важно. Мога ли да продължа да те провокирам в тази ситуация? Продължай. Разбирам, твой аргумент звучи логично за народа, който, нали, трябва да е осъзнат и да иска наистина правосъдие. Да. Тогава съдът ще бъде народен. Народен съд вече имахме 44-та. Той никога не е бил народен. И тогава наистина скандираха хората. Не, наистина, също скандираха хората по прозорците на съда, само че скандираха за смърт, нали, на народните изденици. Да. Да. Чували сме ги тия работи. Точно така. Само че когато аз мисля за тия работи, не си мисля за Народния съд от 45-та година, Господ да брани. Не, казвам, че ти мислиш. Разсъждаваме в момента. Да. Народният съд от 45-та е страшно престъпление в нашата история и всички изяви, които са го подкрепяли, не са били народни изяви. Той не е народен. В този смисъл тълпата, която е крещяла тогава, е била тълпа. А тълпата е нещо, което се организира, тя не е спонтанно явление. Тълпата е нещо, на което или му се плаща, или се сплашва, или се довежда, както се вика стария виз, по профсъюзна линия. И тия работи си се правят и до днес. Това е същото като... Даже знаеш ли кое прилича повече на Народния съд? Когато се размахват плакати против Лазан Панов и се говори за агнешки главички и такива глупости, ето това е тип народно съдене. Ама от оня 45-арския. Добре, приемаме на лоха. Това е. Така че в този смисъл, ако примерно един възмутен народ, не тълпа, едно възмутено гражданство, вика по тени прозорци, това винаги е легитимно, защото народът е суверен или поне би трябвало да бъде. Добре, много ти благодаря за този... Закъснял тази седмица, но регулярен контракоментар с Манол Глишев.